И здравейте хора, аз съм Wirepool и днеска искам да ви покажа MegaBG, на който ще дава giveaway. Ето за този giveaway говоря. CSGO и GTA 5 giveaway. Да, ето го. Това всичкото е на Drexlizer CSGO-то и ще изкарам да спечели топстер, ама няма да го дадем, пак ще се е наше, само за събс и т.н. Ето вижте хора, само ето, може да го спрете, да си го прочетете, каквото искате прете, но просто искам да ви покажа за какво става въпрос MegaBG и какви неща правя само за събове и т.н. там дете е писал. Кой ми го е дал, това си е моя работа, не мисля, че трябва да казвам кой ми го е дал и така, да. И MegaBG, ако гледаш този клип, не ме интересува, ако искаш ме хейти, ако искаш при, но този клип си оставя за винаги и да, така, това ми се даде и чао.